Куката пред огледалото ти казва: още малко, ще съм готова. Но новината е проста. Това чака нещо, което няма да дойде. Чакането е най-големият капан. Ставаш, казваш си надъхващи фрази, проверяваш още веднъж микрофона и пак отлагаш канала, бизнеса, разговора с онова момиче. Все едно времето чака теб. Повечето хора мислят, че увереността идва първо, после действаш. Само че мозъкът не работи така. Увереността не е стартова линия, тя е финалът. Няма как да си сигурен в нещо, което никога не си опитвала. Търсиш доказателства, не празни обещания. Ето формулата. Първо имаш куража да изглеждаш глупаво, после започваш. След започването идва опитът. От опита се ражда умението. И едва тогава се появява увереността. Всеки път, когато действаш преди да се чувстваш готова, мозъкът получава новото доказателство. Мога сега. Спри да чакаш музата и самочувствието. Слез в дълбокото, пиши в коментарите кое отлагаш, защото не си готова и го направи днес.